О, май гад. Дори не знам какво е това. Опа. Чат, дори не знам как ме чувате в момента, наистина. Нямам идея. Как ме чувате в момента? Epic Movie Trailer. Бау. Чувате ли ме странно? Да, планирам. Планирам да косплея като Нами, като Ким Супер Плюс, като... Чат, чувате ли ме странно? Не, сериозно, нямам идея. Те се щупват от смях нещо. Същото, ама с малко ревърб. Добре. Ами какво ако... съм... Да. Кричър, така по-инсейн ли е? Все едно съм парета, сега как е? Сега съм Dark Creature. По-страшно ли е сега? Не знам. Може би трябва да цъкна. Добре, ти ли си? Чакайте. Как си чува това я? А сега по-добре ли е? Кристофър Найт ми казвате. Бате, Май го спрях. Нямам идея как се чува. Стойте, май пак да поговоря. няма да чуем заедно с Тони. Батман съм в момента. Чакайте, ето. Ало. Няма да чуем заедно с Тони.